Запушените тръби са сериозен проблем, нали? Добре, има модерно решение и ще го разгледаме. Често проблемите в канализацията остават скрити. И то докато не стане наистина сериозно. Но защо да гадаем? Вече има технология, с която просто виждаме какво се случва вътре. Точно това е видеодиагностиката. Специална камера влиза в тръбите и показва всичко, без да се кърти. Добре, а как точно става всичко това? Нека да разберем стъпка по стъпка. Процесът е изключително точен и се свежда до 3 лесни стъпки. Просто и ефективно. Разбира се, не всички тръби са еднакви. Ето защо и технологията е различна. От бутащи камери за по-тесни тръби до роботи за големите канали. Всичко е предвидено. Представете си, до 50 метра навътре в тръбата. И всичко това без никакво копаене. Добре, но какви са реалните ползи за собствениците на имоти? Нека да видим. Спестяват се пари, време и ненужно къртане. А най-важното – получава се спокойствие. Технологията е важна, но гаранцията и бързата реакция също са от огромно значение. При спешност във Велико Търново екипът пристига за по-малко от час. Това е бързина. Ами гаранцията? Цели 30 дни. Ако проблемът се върне, повторното посещение е безплатно. Ето и реален пример от клиент. Бърза реакция и решен проблем, точно както трябва. И така, накратко. Получаваме бързина, невероятна точност и желязна гаранция. Пълна сигурност. Така че въпросът е, какво би спестил един ясен поглед в тръбите?